Добра среща, уважаеми зрители! Фолклорна трапеза започна. Аз съм Таня Георгиева. Ето какъв е планът за днес. В първата половина на предаването ще ви покажем всичко най-интересно от традиционния празник на японската култура във Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий, проведен тази година за 21 път. Ще ви срещнем с ректора на университета, професор доктор Христо Бонджулов, доцент Катя Маринова, ръководител на Център за японски език и култура и студенти-лингвисти, участници в празника. Специално място ще отделим и за интервюто ни с негово превъзходителство господин Сусуму Уеда, временно управляващ посолството на Япония у нас, който важи събитието. Празникът включваше изработване на оригами, калиграфия, приготвяне на японска храна, аксесуари и сувенири. Гостите имаха възможност да облекат оригинални японски кимона, което направих и аз самата, да поиграят го и да опитат японска храна. Ето, вижте сами как премина всичко. Здравейте, казвам се Катя Маринова и съм ръководител на Центъра по японски език и култура. Днес е 21-я празник на японската култура, който е започнал още в далечната 1998 година. Също така честваме и юбилей 25 години от началото на специалността приложена лингвистика с втори чущ език японски, така че имаме с какво да се похвалим. И какво ви интересува? Какво включва програмата? Така, в програмата ще може да наблюдаваме няколко традиционни демонстрации на японски бойни изкуства, като айкидо, карате и яйдо. Също така ще има и презентации на кирие, свързано е с изрязване на предварителен шаблон на картинки, които се залепват после. Става истинска картина, много е забавно. Ще има и работилничка отвън, може да разгледате. Също така ще има и презентация, свързана с японската поезия, в какво именно се крие красотата на японската поезия. Така че надявам се на всички да бъде интересно и приятно. Освен тези общи презентации и демонстрации, в фоето на алата и отвън ще може да видите продажба на японска храна, може да облечете юката, това е лятно кимоно. Също така имаме оригами, играчки и нашите приятели от клубовете за аниме и манга от Накама, Шиоказе и Отако Тенчи също се включат в нашето тържество, така че заповядайте, разгледайте демонстрациите и изложбите. Какъв е интересът на българските млади хора към японски език? Бих казала доста голям, защото всяка година имаме доста желаещи, които искат да влязат японски, но не успяват, тъй като изборът е ограничен. Но ще правим и такива допълнителни модули по японски, така че се надяваме да могат да се включат там, защото интересът наистина е много голям към език. Има ли допирни точки между българската и японската култура? Разбира се, че има, както между всяка друга култура. Но това е най-вече любовта към природата. Защото и красотата, защото японските кимона и в случая летни кимона, които ще може да облечете, и българските носи, въпреки че изглеждат различно, имат много общо помежду си. За съжаление обаче ние не сме съхранили тази традиция толкова дълго, защото те ги обичат при много повече случаи, отколкото ние, но все пак това е едно от нещата, които са много интересни и са общи между за двата народа.
Честит празник на японската култура, господин ректор. Кажете ни малко повече за този празник, защо решихте да го организирате и как работите с японците в тази насока? Благодаря. Този празник, както виждате, се организира за 21-и път. Това е в рамките на майските дни, обикновено така казваме, в филологическия факултет. Така организираме празниците на всички езици и култури. Над 20 езика. Това е един от най-любимите празника на японската култура. Виждате залата, виждате какъв огромен интерес има от хора, които се радват на това, което ще се радват на това, което ще видят след малко на сцената. Отношението на българите към японците. То е специално. И вие го видяхте с Фукушима. Веднага предложихме да приемем японски семейства, пострадали хора всякакви. Българите чувстват по някакъв особен начин японците близки до себе си. Или може би това, което не сме. Колко студенти по японистика имате? Имаме много студенти. Те не са чиста японистика, те са приложна лингвистика. В различните курсове над 100 човека са, много са завършили и след малко ще ви кажат, че една от нашите студентки е станала първа в едно от сериозните състезания, които организира японското посолство. Господин Уеда, добре дошли в България и в Велико Търново на празника. Как се чувствате? За първи път ли сте в Велико Търново? За втори път идвам на празника на японската култура в Велико Търновския университет, а всъщност много пъти съм посещавал града. Кажете ни с няколко думи, какво е характерно за традициите на Япония, за културата, за храната, за облеклата, което е характерно и хората трябва да дойдат в Япония заради това. Много е труден вашия въпрос относно традициите, японските традиции, защото всъщност японската култура търпи страшно много влияние от изтока и в продължение на 1000 години успява да се формира една твърде специфична култура, японска култура. А по отношение на храната, предполагам, че на вас са ви добре известно японското суши, което е лесно достъпно и всеки може да опита в целия свят. Последен въпрос. Как работите с Велико Търновския университет и какви са бъдещите ви планове в тази насока? Сътрудничеството ни с Велико Търновския университет е главно в сферата на образованието. Всяка година провеждаме един изпит, един конкурс за едногодишно обучение на студенти в японски университети. Здравейте, аз съм Георги Василев, уча в Велико Търновския университет, специално с приложна лингвистика с два езика съм, английски и японски. Днес сме ви приготвили много от нещата, които може да видите ето тук. Това са специфични японски ядъци, които сме приготвили. Главните неща са суши, онигири, мочи и японския чийски, който е специален за тяхната държава. Правят го по по-различен начин и има по-различна структура на самия десерт, която се прави. Нека да започнем първо от сушито, защото то е най-така като че ли познато сред българската общност. Сушито, както да всички знаете, е може би най-познатото нещо, което съществува в Япония, най-известното ястие, което се намира там. Като цяло много хора не знаят, че първоначално сушито произлиза от Китай, нали, след това се премесва към Япония. Сушито главно представлява, имаме сушито се обвива в нори. Норито са водорасли, които след това се изсушават и се правят на листи. Отделно се
взема специален ориз, който е специален за Япония, който е по-лепкав от нормалния ориз, който помага на самото суши да се сформира, да стане това, тази кръгла форма, която всъщност има. Отделно в сушито се слага сурова риба, нали, специалитета на сушито е сурова риба, но в момента нямахме, нали, възможност за сурова риба и затова взехме просто розалтераци, взехме други мариновани неща, които има и пак се получава. Има, може да се направи вкъщи без проблеми. Каква трябва да бъде рибата за суши, за да стане едно хубаво суши? Рибата е хуба, нормално главната риба, която използвате е сьомга. Хубаво е да се използва прясна сьомга, ако ще е сурова. Иначе, ако искате да се го направите вкъщи, може нормалната консервирана туна, която се продава в магазина, може да се вземете и пак ще стане достатъчно хубаво. В момента ние сме смесили туна с майонеза, това е друго, което използват, което се получава пак хубава комбинация. Споменахте и за един десерт, малко така рецепта, ако може, за него. За мочето? Мочето е много специфичен десерт за Япония. Прави се по... Имат специално оризово брашно, което се прави за използването на мочето. Се прави от по-сладникав ориз, който му помага да се слепя. Затова правенето му беше трудно да намерим начин да го направим в България, така като този ориз не се продава. И начинът, който успях да намеря, е нормално оризово брашно, което буквално може да се намери във всеки един, се смесва с нишасте от тапиока. Тапиоката пак е храна, едни малки топченца са, които се използват за десерти, пак може да се намери в магазините. И тези неща се слагат с много захар и с вода. И нормалното се прави, те го бият, бият го с огромни дървени чукове. И така то получава неговата, то е много еластично. И така като нямаме дървени чукове, нормалното, което може да се направи, така като то се вари, всичките съставки се слагат в една купа, това се слага в микроволновата и в микроволновата само тесто се вари. Нали, не е нужда да има специални прибори, които да трябва да се използват, буквално с къщни инструменти, нали, къщни неща, които хората имат, могат да се го направят без проблеми. Можеш ли да ми кажеш кои са специфичните традиционни ястия за по-широката част от населението на Япония? За по-широката част може би бих казал суши, както вече казахме, така като става лесно, те имат голяма, имат адски много риба около тяхната страна, затова правенето и е евтино и лесно. Отделно друго, което правят е онигирито, което имаме, това са оризови топки, които те правят. Оризовите топки за Япония са като нашите сандвичи, по-скоро бих казал, защото България и в другите европейски държави правим сандвичи, японците правят оризови топки, защото за шиша самия ориза сища и вътре те се пълнят как с сушито, се пълнят пак с други съставки, може да се пълни с риба, може да се пълни с зеленчуци, се правят се много неща, буквално като сандвичи. Оризовите топки, ако се интересувате, също се правят с ориза суши, могат да се направят с ориза суши по същия начин. И това е като цяло. По-специални продукти, по-специални ястия, кои са и при какви случаи се поднасят, има ли специални ритуали? По-специални, може би бих казал месата им. Япония имат много висока класификация на месата си. Най-високия клас месо в света, което е Wagyu Beef, идва от тях. Така че те имат много ритуали за отглеждане на самите животни, защото за да се получи това месо, трябва самото животно да бъде отглеждано по специфичен начин и да пасе от специфична трева. Имат много критерии за това как да се получи това месо, затова то е много специфично и затова цената му е най-високата в целия свят. Но самото месо е уникално на вкус. Не съм пробвал, но със сигурност бих искал да пробвам. Отделно ритуали, които имат, винаги благодарят преди да ядат. Имат винаги, когато преди да ядат, преди да започнат да ядат, казват итадакимас. Това служи за отблагодаряване на продуктите. Когато се отблагодаряваш на продуктите, преди да можеш да ядеш продукт, първо трябва да се отблагодариш на природата, която ти ги е дала. И след като, когато свършат да се хранят, казват готсо самареща, което пак служи за благодарност. Така че това може би е закоренено. Това е вкарано в културата им от много ранно време, да благодарят на продуктите и на природата, която им я дава. Разбирам, че ценностната им система определено включва любов към природата и е една от базовите ценности в тяхното общество. Те са много трудолюбив род са, както и да, културата им, всичко, те са големи националисти, държат на културата си, държат на храната си.
и като цяло държат ни идеалите си. Правят много неща, които за нас може би би били странни. Просто самия народ според мен е много по-дисциплиниран, така бих се изразил. Използват много... по-скоро имат много ритуали, както казахме вече, които за разлика от нас да, са много по-странни и правят много повече неща от нас, които са такива. Сега искам да ми разкажеш малко за себе си. Ти учиш приложна лингвистика в Великотърновски университет. Защо се насочи и към японски език? С какво този език, тази култура така те привлякоха и кои са общите допирни точки между българското и японското във всичките му аспекти? Като цяло японски... Запознат съм с японски от много малка възраст, благодарение на техните анимационни филми, на техните книги, и това ме подтика, нали, да се вкарам в културата на по-дълбоко ниво, което ме заинтересува повече от нея. И това, което реших да уча, защото искам да превеждам, като цяло искам да превеждам книгите, които имат в Япония, да запозная българския народ с тях, защото имат много превъзходни истории, които просто не се пренасят на сами хората, не могат да разберат за тях, въпреки че са много уникални. Отделно, връзката между българското и японското бих казал, че комуникираме много заедно, така, защото много от японците използват българския ни йогурт, киселото ни мляко и йогурта ни, които те вземат, и харесват много българския йогурт. Може би защото когато идваха японци, те ни казаха, нали, говорихме с тях и това, което ги е впечатлило в България. И главните неща, които бяха йогурта и розите, защото както всички знаят, България се знае с розите си и с киселото си мляко. Друго, не мисля, че като цяло съм много запознат с държавата ни, освен това, за което... Не си бил до сега в Япония? Не, много искам да уча, но съм нямал възможност за сега. Аз съм Никола, уча приложена лингвистика, английски с японски, втори курс съм. Здравейте, аз съм Свилена, уча приложена лингвистика, английски с японски, трети курс. Аз също съм трети курс, Полина, и уча английски с японски, приложена лингвистика. Много интересно се получи, показа, облякохте ме в кимоно. Искам с няколко думи да ми разкажете какво е характерно за тази японска дреха. Носия ли е, ежедневна ли е, празнична ли е, в какви случаи се облича? Най-характерното е, че по принцип в наши дни вече се обличат само на сватбени церемонии или на погребения. Това не е някаква дреха, която се носи всеки ден определено, или се носи на фестивали, или на тези два вида церемонии, които описах. Нещо интересно за кимоната, според зависи дали се ходи на погребение или на сватба, се премята по различен начин. И горе-долу от начина, по който е преметнато едно кимоно, човек може да познае на каква церемония отива носещия кимоно. Това означава ли, че дори за погребения кимоното е цветно? Не знам, честно казвам. На погребения всъщност носят бяло, винаги за разлика от това как е тук в Европа. На погребения се носи бяло. Той се може би бяло кимоно. Той е свързано сигурно с тяхната философия. Да. Какво е така интересното в японската култура, което ви плени и ви накара да предпочетете примерно този език, да го изучавате тази философия? Японският начин на мислене най-вече. В Япония хората гледат колектива на първо място, а не самия индивид, което е изключително различно от наша европейска гледна точка и пленява чужденеца винаги. Как на практика ти прилагаш и прилагаш ли японските принципи и ценности в съвременното българско общество сред своите приятели? Успяваш ли да го направиш? За момента не мога да кажа дали успявам, но се опитвам да се ръководя от японския начин на живот. Кое е това, което най-силно те тегли, така и те впечатлява тази философия? Това, че японецът винаги гледа обществото, гледа своето семейство и неговото място, позицията му в цялата държава. Аз искам ти да ми кажеш, ако знаеш, разбира се, така най-общо за гейшите. Те така много е противоречиво като цяло за хората, които не се занимават задълбочено с изучаването на японската култура и традиции. Какво е важно, най-важното да знаем за тези жени?
може би има някаква грешно създадена представа в хората, които не са запознати, но доколкото аз знам, кейшите са жени, които са предназначени това да правят компания на някоя по-високо поставен човек и да го съпровожват неговите, примерно ходи на да гледа някаква постановка, сумо примерно, и те са там за да си говорят с него, но нищо повече от това. За тяхното облекло? Ами, кимоната се разделят на различни видове, зависимост от повода, от сезона, който се носи. Това е, нали, пролетно-лятно кимоно и всъщност се разделят и на скъпи и по-евтини, зависимост от плата, от който са ушити. И още малко само за кимоното, с много интересен широк колан се... Така, другите характерни части от тази дреха, да ни кажете? Коланът се нарича оби. За колко време една японка може да се облече сама? Ами, може би зависи дали се слага абсолютно цялостно кимоно, защото за разлика от това лятно кимоно, по принцип има 4-5 ката, които е трябва една японка да си облече сама, така че може би бих казала около 20 на минути отнема едно обличане. Но пък със сигурност заяква, защото тая дреха бая тежи после. Аз се казвам Джани, студент, втори курс по японски и от Добрич. И днес имаме въркшоп по калиграфия. Калиграфията е възникнала в древен Китай като част от голямата тройка на изкуството и така се е пренесла в Япония. И се пишат иероглифи по-красиво. Какво е характерно за този вид писане? Има строги правила за всяка чертичка на иероглифа, а те са доста сложни и трябва да се спазват, за да стане красиво. И това е. Колко знака са? Колко чертички са? Там са около 30 000 иероглифи, обаче не всички се ползват. Задължителните са около 3000. И това е. И колко знаеш? Около 500 или 600. Здравейте! Освен с сушито, Япония е известна в света и с характерния начин на сгъване на цветни хартии, оригами. Малко повече да ни разкажете за това, като преди това, разбира се, се представите. Как се казвате, откъде сте? Невена се казвам. Принципно съм от Габрово, науча в Търново вече втора година. Изключително доволна съм от средата, града е повече от зашеметяваш като обстановка. Преподавателите са приветливи. Оригами произлиза от древни времена и общо заето се свързва с уважението към хартията, която е използвана за направата на въпросните фигурки. Затова тя се къса и не се реже. И общо заето това е основата на философията в изкуството, че тази хартия трябва да бъде уважавана и да бъде почитана както се полага. Сега ще ви покажа как да направите една пеперутка. Съвсем простичка пеперутка. Започваме. Какви размери трябва да е хартията? Продават се стандартни хартии за оригами специализирани, но разбира се, можете и да си ги направите у вас. Важното е просто да е с правилна квадратна форма, за да съвпадат ъглите. Това е да видим. Това
като направим началните сгъвки, които са нещо като основа преди започването, можем да преминем към същинското сгъване. Това е много популярно сгъване под формата на планина, то така се и казва на японски. След това вземате тези свободни краища и целта ви е да съвпаднат тези ъгълчета с ъгълчето горе на триъгълника. Ето така. Получава се. И го правим и от двете страни. Ето така. И последната стъпка. Просто вземаме това ъгълче, това свободното отзад. И го пригъваме ето така, така че тук да се подава малко. След това сгъваме ето така. И доправяме тук тези ъгълчета, все пак, за да изглежда като пеперутка, тази чупка тук е важна. Тези ъгълчета тук се смачкват леко. И това е вашата пеперутка, която можете да използвате за декорация, като я провесите от тавана или я окачите на стената. Възможностите са доста широки. Може да се използва за салфетки, да речем за маса или трапеза, така че наистина има много възможности за точно този модел. Лек, прост, семпъл. От съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения, приятелска атмосфера, възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума: Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. И през 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцьори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-тото издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте!
скъпи приятели, вече сме в рубриката Етнонаходка. След като ви показахме как премина 21-то издание на традиционния празник на японската култура във Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий, сега ви каним в Двореца на културата и спорта Васил Левски отново във Великотърново, за да ви представим най-интересните щандове, които видяхме по време на 15-то издание Международно туристическо изложение Културен туризъм. Здравейте! Бихте ли се представили как се казвате и какво представяте на изложение Културен туризъм тук в Търново? Здравейте, Диана Димитрова се казвам, че аз съм от Народно читалище Синя светлина 2012, град Видин. Също така съм част от фолклорна група, женска танцова група Фиданките, пак от Видин. А между другото се занимавам и с бродерия. Преди години гоблени шиех, напоследък изработвам с удоволствие ризи за фолклорни групи, за хора, които биха искали да носят в ежедневието като хоби. При вас ни спря, т.е. доведе ни и ни спря вашия уникално избродиран тоалет. Носия, може ли да ни разкажете? Виждаме, че цели обсипан с злато. Характерна е за региона, който граничи със Сърбия, тези села. По-рядко може да се види такава носия. Мисля, че е правена около 60-70 години. Но тъй като не е много удобно за танци, а пък предимно фолклорни групи ходят, нали, на различни фестивали и събития, и по-трудно може да се види. Много е хубава, много е стара. С гордост мога да кажа, че съм дошивала по модел стар, съм дошивала розите на ризата. Ризата е кенарена, домашно такано платно. Бяла риза, пак характерна за северняшки региони, не само. Много са хубави, така, не без гордост бих казала, арпалиите, които носи на ушите си. Те всъщност са се носили върху забрадки. Но те са автентични, много стари, пак характерни и редки точно за нашия регион. Престилката или полата? Престилката пак е от този регион, който ви казах, граничещия с Сърбия, по-скоро влашки регион. С какъв конец е правена везбата? Везбата се изработва с метализиран конец. Те съществуват от доста време. Разбира се, сега напоследък индустрията световната създава много голямо разнообразие, но едно време е имало предимно тези, не бих казала дори и този цвят, е малко по-тъмен. Златен цвят. Колко време ви отнема, за да направите една такава носия? Ами, не съм опитвала такава престилка, но предполагам, че поне 2-3 месеца опори труд би отнела. В какви случаи се е обличала тази носия? Характерното, това, което зная от работещите в нашите музеи, до които съм се допитвала, и не само аз, нали, дамите от групата, характерно е, че кадифето е било по-характерно за дамите от по-заможните семейства, по-заможните фамилии, от градските региони, тъй като знаем, че кадифе е имало и много в източните части на света, така да кажа, и в Турция, в арабската част, но специално в нашия регион е идвала и от Виена, от Западна Европа. Ние сме европейци още от древността. Ние сме много повече от всички останали, само че предпочитаме да се интересуваме от чуждите култури, не от собствената ни култура. А за колието, което имате? Колието ми е подарък от моя съпруг. Той е колекционер, бих казала, бил колекционер, но не мога да кажа нищо, но пак от нашия регион, но не мога да кажа нищо конкретно. От кога датира? Старо е, сребърно. Тук виждаме и изложени и гоблени на владетели. За тях да ни разкажете. В първи момент помислих, че са картини. Да, както казах, преди да започна да правя шевици и така да ме грабнат фолклорните елементи,
По стечение на обстоятелствата се научих да бродирам гоблени и съответно през интернет пространството човек може да намери най-различни неща. Това, което го интересува, те са разработка на госпожа Росица Бакалова, фирма Български гоблен. Тя ги разработва по картини на български автори, разбира се. Те са цяла колекция 24 и бих казала, че това е моята мъжка гвардия. С такова удоволствие съм ги правила. Много съм искала през годините по някакъв повод да ги доведа тук, където са част от гробовете на повечето ханове и царе. Защо точно владете ли? Защото те са величествени. Те са просто уникални. Аз имам и други бродери, както повечето българки, скачаме от традиционния вилер през различни други фирми, но поне за мен това е уникално. Така се чувствам. За колко време ушивате един гоблен? Ами, различно. Примерно един такъв около месец време. Тук имате 14. Да, те са 24. Още 10 ви остава да ушиете? Не, аз съм ги ушила. Просто нямах възможност да ги донеса всички предвид пространството, което ми предложиха организаторите. Аз съм тук по тяхна покана, за което много благодаря и искам да ги поздравя за отношението и за всичко, което направиха вчерашния ден, който беше така доста натоварен и луд. За първа година ли излагате? Да. И как ви се струва? Много е хубаво и приятно. Предвид това, че имам и познати от работилница Седянка, които са тук, пък и всички хора са много любезни и много добронамерени. Много е приятно. Има много хубава програма, много богата културна програма. Изобщо, който има време, нека заповяда, има още дни. Здравейте, бихте ли се представили как се казвате и какво представяте на изложението? Здравейте, казвам се Ани Йовева и съм заместник-председател на Сдружение Работилница Седянка. Това е национално сдружение, участваме до момента от 7 години, може би, на това културно изложение. Представяме различни неща на хора от цяла България. В момента сме се съсредоточили върху работа с доброволци от програма Еразъм. Представяме карта, която е ушита с шевиците на Европа, европейската карта. Това нещо го правихме с тези доброволци от Белгия, от Франция. В момента ни гостуват едно момиченце от Португалия и един младеж Луи от Франция. Занимаваме се с опазването на женските умения от едно време. Плетене, такане, везба, дантела. Лесно ли се случва? Предвид пътя към дигитализиране на нещата. Към дигитализиране малко трудно се случва, защото нямаме достатъчно подготвени хора за това нещо. Дигитализирането за нас означава издирване на старите експонати, заснемане, възстановка на бодовете, с които са изработени и след това правене на схема, вече дигиталния вариант, така че след това всеки по нея и с обясненията, които даваме за бодовете, да може да си изработи дадената шевица. Колко клуба, да го кажем, членуват във вашето сдружение? Аз специално съм от клуба в Самоков. Тук на място в Велико Търново имаме много силна групичка, в Пловдив има. Предимно през Фейсбук се намираме. И малко трудно е, имаме повече съмишленици, отколкото членове. Какво според вас спира хората да се отдадат на това изкуство, позабравено и възстановяващо се? Най-вече динамичният начин на живот вече ни е много трудно. Икономическата ситуация е такава, че човек работи на две, на три работи и вече няма времето да го прави. От България или от чужбина е по-голям интерес? Специално към българското се наблюдава една тенденция на засилване на интереса от
млади хора, българи. В чужбина също българите, които вече са излезли там, се връщат към корените си и искат да имат нещо свое, родно в домовете си. И там също има клубчета в Хамбург, имаме работилница Седянка. Те също плетат, бродират. Интересно е, че вашия щанд се комбинира по така допълващ се начин с една друга култура, може би. Да ни разкажете за нея. На нашия щанд в момента гостува един дамски клуб от Чанаккале. Те искаха да дойдат още миналата година, но нещата не се получиха. Тая година успяхме да им изпратим официални покани, визи. И те са тук, за да ни покажат нещо, което при нас се е загубило, при тях все още се работи. Какво е то? Това е чупената тел, техниката на чупена тел. Това е метална нишка, сплескана, която наистина е метал. И е голяма част от състава и е сребро. Ние сме го имали, техниката при нас е забравена. В момента ние ги учим на наши неща, те ни учат на техни ръкоделия. Как, къде се използва тази нишка? В сокаите. Там най-често се използва, позната и под името Клободан. При тях характерното е, че те я използват в обилно количество. При нас се използва тук-таме за акцент. Не е чак толкова... Трудно ли се обработва една дреха, една носия с такава нишка? Да, сложно е. Има си техника, която трябва да се спазва. Колко време отнема, за да бъде направена една носия по този начин? Не мога да кажа, защото ние не сме работили. Със сигурност е бавно. Със сигурност месеци. Някакви други акценти? Можем да представим едно списание, което издадохме миналата година и сега подготвяме втори брой АБВ на българската шевица. Можете да го видите тук на този щанд. Като точно дигитализацията се случва там. С описание на бода, с схема на шевицата, автентичен вариант, съвременно избродиран вариант, максимално близък до автентичния. Техниката на чупената тел можете да я видите тук в тези финни кърпички. Ето това представлява. Тънка нишка, сребърна, която работи се с къс конец, със специална игла с плоски уши, бродира се върху тюл и се работи внимателно, за да не се пречупи самата нишка. Всяко едно бодче нишката започва и се къса. Минава се на следващото, пак се започва, пак се къса. За какви случаи се правят и бродират такива с тази нишка? Сватбени и годежни дрехи преди всичко. Тук можем да видим експоната е за кана. При тях булката се каносва, такъв обичая, и е облечена в такива дрехи, като цветовете могат да бъдат различни. Какъв трябва да бъде плътта, от който се изготвят? Не мога да съм категорична, но това, което виждам тук, е куприна. Бродира се върху тюл, след което тюла и куприната се зашиват заедно. Наистина е трудоемко, но пък е наистина прекрасно, много е красиво. Така е. Скъпи приятели, приближаваме финала на днешната ни среща. Преди да се разделим, искам да ви поканя да бъдете зрители на фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще ви представим едно друго културно събитие във Велико Търново – проектът
вкусът на времето. Какъв е вкусът на времето, ще уточним следващия път. За днес, довиждане!